с днешната сесия. Може би имахте среща с заместник областния управител във връзка с новата среща на ВиК асоциацията. Да. Успяхте ли да изясните какво е нужно на община Камено и какво точно ще се прави? Ами да, ние проведахме така един много смислен диалог, който може би трябваше годините назад да го водим. В смисъл такъв, че до сега ние каквото бяхме подавали от това, което най-наложително би трябвало да се случи в нашите населени места, не се правиш. В момента ние сме подали няколко обекта, които желаем да се изпълнят от ВиК. Обосновали сме тяхната необходимост и мисля, че се разбрахме за първите обекти, които трябва да направят. И в следващия момент начертахме една по-дългосрочна програма, която при възможност ВиК би трябвало да изпълнят, а именно довеждащите водопроводи в много от населените места, защото имаме там с тях проблеми, големи загуби на води. Това са от кладенците до селата, до тяхните цистерни. И много е важен момент, им подчертах за село Черни връх, което е едно бързо разрастващо се село. Те там са вързани на една агломерация 4 населени места и според нас нашите наблюдения и пумпове, които се правят постоянно там в скоро време, близките години, до 1-2 години, може би ще има липса на питейна вода. Обсъдихме АВС вързани за Камчийския водопровод, как биха могли да се свържат с Камчийския. Обсъдихме за пречиствателната станция в град Камено и просто така много полезни теми. Среща беше много полезна. Това, което набелязахте и начертахте, е постижимо? Да, това е постижимо. В краткосрочен план да се направят няколко улици в Камено. Една улица в Камено и няколко довеждащи водопровод, и един довеждащ водопровод в Троян. Какво финансиране ще се ползва, господин Върбовски? Ами ще бъде с тяхно финансиране, защото вие не знам дали знаете, но всички водопроводи и канализации, които съществуват, са общински, които са отдадени за използване от ВиК Бургас. ВиК Бургас събират около 400 хиляди лева такси. Съответно, те трябва да направят говоря за община Камен, нали, в различните общини е различно. Те трябва да направят инвестиция до огромна така че парите трябва да са техни. Кога предстои срещата на ВиК асоциацията? Или тя се проведе, по-скоро продължава? Тя се проведе. В момента, миналата още не съм получил, но в момента наистина се правят, това е много полезно, ни предварителни проучвания, хемите да си направят тяхните сметки за финансиране. Добре.